Разкажи ми за Гласа на България. Записах За формата. се, буквално го реших за, може би за един ден. Нямах някакви предварителни намерения, но си казах, наскоро излезе дебютния ми албум, защо пък да не се така появя за по-широката аудитория по телевизията. И всъщност така го реших. Явих се на кастингите. Беше много вълнуващо, защото ако трябва да съм искрена, не си представях, че ще изпитвам такова голямо вълнение, качвайки се на тази сцена, защото имам някакъв известен опит с това да излизам на сцена, но за мое голямо очудване, там беше много емоционално за мен. Ти не си очаквала да е такава? Да, да се вълнувам толкова. Не съм очаквала да се вълнувам толкова, наистина. Допреди това никога ли не ти е минавало през главата да си запишеш за такъв формат? Честно казано, не. Не ми е минавало да се запиша. Аз следя доста активно през годините това, което се случва с музикалните формати, но никога не съм имала така желанието да се запиша. Но тази година пък, т.е. миналата, реших, че моментът е добър. Ти отпадна, доколкото помня, малко преди на полуфинала, да. Да. Яд ли те е? Как го прие това? Не ме по никакъв начин яд, защото според мен този тип формати дава така прекрасно поле за изява на всеки един артист и естествено, че всяко нещо си има и позитивна и така негативна гледна точка, но аз се фокусирам само върху позитивната, тъй като наистина дава много. Ставаш много по-разпознаваем. Има хора, които се интересуват от това какво правиш ти извън формата. Всички тези хубави емоции, те са така много топли спомени, така че няма как да ме е яд, че съм отпаднала. Това все пак е телевизионно шоу формат. Все някой трябва да отпадне в някакъв момент. Той въпрос е, може би, да, не е дали те е яд, че си отпаднала, това, че не си спечелила, защото не си го заслужава. Според мен всеки, който стига до този етап на тези формати, всеки заслужава и наистина, колкото и клиширано да звучи, дори и по телевизията, като ги гледаме как казват, че няма значение кой ще спечели, то наистина няма значение, е много трудно човек да избере, много е субективна накрая вече преценката. Ами да, аз вярвам, че всеки си има своя път и днес може да си победител, утре не. Това няма така съществено значение. Важното е да не спираш да се развиваш. Според мен това е най-важното за всеки един артист. Да не спира да търси и да не спира да се развива.